Няма. Няма за кога вече. Няма да могат да дойдат. Да, те не могат да дойдат. И това... Виж, това ще е 60-70, няма да е Прикачи му това. Прикачи му леко воблера насам да... Над 30 сигурно. Закачи му това. Прикачи му воблера надолу. Да направим някоя била. Чакай, дай насам. Чакай. Отхвърля. Да направим била тук. Държи го под напрежение. Вземи воблерче. Ей тук в кофта ще го... Не, ей тук ще го закача. Идеално. Ти само в рибата да усетиш. Усещаш ли? Не си за нищо друго. Не мърда изобщо. Да. Ще мръднете. Нито може да е отлепа, нито... Ще мръдне. Ето, надигаш, обири. По-скоро ние се движим към нея. Не обираш, просто е така ти е върховина. Примърдва ли или не? Аз тегла. Обири. Колата не ядраш, това ще си разбира аванс, ако да е зор. Снимаш ли? Снимам бе. Според мен той се движи. Дано се движи, да се изморя. Според мен се движи. Дига се нагоре в момента. Дига се, виж. Ето, изправя върха леко. Навивай сега. Оставяш го много хлабав. А? Оставяш го малко хлабав, давай. Да. Навивай. Като тръгне тогава само... Внимавай само с шполата. Дига се, давай. Колко дълъг клик прави? Колкото искаш толкова, няма проблем. Докато има ток. Това да е зор. Защо не прави резултат си надолу? Това ми е чудно. И аз ми е чудно, защото е най-вероятно пролет. Какво е? Пролет. Не е толкова. Ма не от началото. Давай, навивай. Не е толкова бесен. Ще видиш сега като дойдат до лодката, какво става. Тогава дръжката дигаш малко по-нагоре, така да изправиш ъгъла. Нормално той първоначално не идва спокойно. В момента, в който дойде лодката вече, той даже се движи горе. Това натиска надолу. Да. Стига. Пусни аванса да си. Де държиш аванса? Пусни си го, той ще си. Няма. Сега ни дърпа в момента и трите лодки. Да. Това е голямо чудовище, да знаеш. Да, май на него му се дава зорство. Хубаво, че няма корени тук. 3 метра. Ако забие към моста, тогава е лошо. Кой мост? Има и тук един мост точно. На 200 метра. 200 или 300 метра. На 200 метра. Там е лошо. Ама що ме? Тук няма какво да направи. Единствено... Къде го закачи? От среща чак. Има един корен. Ти в реката си го качила? Да, обири. Самата река? Бига се. Давай. Има едно дърво и тук някъде в средата, ама не го знам точно къде. Той е само пън. Е така дръж пръчката по-ниско към водата. Екстра. И аз да видя как се фаща сам. Айде. Дай Боже да е голям. Още не мога да го разгадаем. Дай Боже да е голям. Сега малко ще прекъснем.